Здравейте! Сега ще ви покажем как се рисува овца, а може би и малко вълк. И ще ви покажем овца за рисуване навън, лесна и бърза, и вълк лесен и бърз за навън с тебешир и с маслени пастели, малко по-бавни за вкъщи. Ето така става овцата. Рисувате първо една голяма капка. След това рисувате една малка капка. След това рисувате баници. Може да са в едната или в другата посока. Няма проблем. Може баниците да се покриват една с друга и те представляват вълната на овцата. В едната капка слагате око. Това е окото на овцата. Още баници, още баници, още баници, защото има гъста вълна, непостригана. Правите един геврек такъв за опашка и слагате един крак, два крака, три крака, четири крака. Това е една готова овца. Обикновено в приказките има овце и вълци и вашето дете може да ви помоли да му нарисувате един вълк. И затова в далечината някъде може да нарисувате един вълчо. Как се рисува вълчо? Остра муцуна като на мишката и като на търлежа, уши, остра козина надолу, остра козина назад, козина остра на опашлёка, око, два крака, тумбък, два крака и много големи зъби. Това е един вълчо, който иска да изяде овцата, а овцата може да има малко агънце. Една капка, една малка капка, ученце, малки банички, малки банички, малки банички, малки банички, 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 краченца, опашленце и имате и агънце. Сега вече сте почти готови да почнете да рисувате всякакви истории за овце, овчари и агънца. И това нещо, ако го рисувате вкъщи вече и нещата стават по-трудни, по-забавни, имате повече време да рисувате, отколкото докато играете някъде на площадка, работи по горе-долу същия начин, както работи и прасето. Взимате един бял или ако имате розов пастел, бежов, и правите една капка. Тая капка, голямата, я запълвате с пастела. Правите една малка капка за ушото на овцата. Така. И с едно сиво правите баници, които са вълната на овцата. Тук обаче ще трябва повече баници, без да се тревожите, защото върху сивите баници за вълната на овцата ще сложиме и едни бели баници. Така, с сивото правите крачетата на овцата. Така. Спомняте си как и правихме опашлето. Така, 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 така. И сега с бялото почвате да правите бели баници върху сивите, за да се получи овца. Така, така, така. Така, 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 така. Не пипате крачетата, сивите, тях си ги оставяте сиви. Няма проблем сивите и белите баници да излизат една върху друга. С бялото слагате тук малко на капките от единия край бяло
и от този край бяло, защото ушото и устата на овцата ги отцветява слънцето и те изглеждат по-светли. Взимате си черното и какво правите с черното? С черното ограждате голямата капка и малката капка и слагате окото на овцата. И можете да направите няколко големи баници, без даже да натискате много. За да нарисувате овцата. По крачетата също може да сложите малко черно. И по опашлето така. И ето. Това е една овца. Тази не излезе много добродушна. Излезе по-скоро една зла овца, но така се случва по някакъв път. Така може малко повече бяло на ухото да сложите, защото ушите на овцете са бели по някой път. Оп, забравихме на едното кръче черно. Така. Няма да се притеснявате да довършвате и да слагате допълнително разни работи. Сега, тая овца вкъщи, като я рисувате, сигурно пак ще трябва един кумчо вълчо да нарисувате, но той ще е малко по-различен. Той ще се показва от края на листа, за да дойде. Правите му две уши, правите му една муцуна, така, кумчо вълчовска. Така. Той излиза от гората и се показва и му се яде овца. Слагате му две големи бели очи на вълка. Слагате му с бялото зъби, за да се знае, че е вълк, който ще яде овцата. И с сивото запълвате кожината му на вълка. Е така, тъка. И накрая с черното очертавате цялата работа. Слагате му едни очи. Слагате му един нос. И очертавате му и зъбите. И така имате готова овца и един кумчо вълчо, който мечтае да хапне овца. Така вече може да започнете да рисувате цели приказки. Чао, до следващия път!